те науча аз как се подиграваш с самия Били Бонс. Когато Били Бонс беше страшилището на звездните океани, ти още не си мечтаял да се раждаш. Само да посмееш да не ме предупредиш, ако видиш някой, който да се интересува за мене. Ще те затворя в мазето при мишките. Тревата е... Ще ти кажа аз какво е това трева. И ако не ми кажеш, питал ли е някой за мен, ще те затворя в мазето при мишките. Заклевам се в дявола, че ще го направя. Маргарита, Елена, Есмералда, черното куче. Мама мия! Да не би черния знак. Жаемо, мило, умно, прекрасно и смело черно куче. Сега ще получиш картата. Горкото черно куче. Каква нелепа смърт за най-смелия пират от командата на покойния капитан Флинт. Скъсал съм си едно копче при падането. Чао, черно куче. Нямам никакъв гъдъл. Нямам. Виж. Не ме оставяй, черно куче. Помощ! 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 Нищо особено. Умирам, например. Аз да боледувам с такъв пиртосен организъм. Много си хитър. Искаш да ти кажа, че това руло е звездната карта за съкровището на капитан Флинт, така ли? Това съкровище... Умирам!